Кой чука? Кой чука, мамо? Кой чука, бе, ма? Кучето. Кучето ли чука? А кой там? Кой чука? Кой, Кой чука, Джари? кой чука, Джари? Джари? Кой там, бе, мам? Кой там? Кой там? Целу. Целу... Дай целу. Дай целувка. Дай целука. Дай целука. Джари? Какво? Кой там, бе, ма? Кучето. Кучето ли е там? Ай, как прави кучето, мам? Как прави кучето? Какво е кучето? Джари? Какво? Какво е кучето? Кучето. Какво е кучето? Как прави котата? Джари. Джари. Какво е кучето? Какво? Какво е кучето, мам? Кучето. Какво е кучето? Как прави котата, Джари? Не, това е кучето, мам. О, любов моя. Дай целука. Дай целука. Джари, какво е кучето? Ела тук. Ела тук. Какво е кучето? Кучо. Джари. Какво? Котата. Котата. Петела. Курико. Как прави петела? Кучето. Котата. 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 Петела? Петела? Курико. Браво. Котата. Кажи, кой чука, мам? Кой чука? Кой чука? Кучето. Кучето ли?